независимо дали ще се наречете националисти, патриоти. Христо Луков! Христо Луков! Христо Луков! Той е един от многото български герои, но за нас той е заслужава почет поради няколко причини. Първо като за това, че е герой от предстояща война, като защитник на град Кюстендил, след това като човек, който възражда българската армия от след разгроми от Ньойския договор и разбира се на последно място заради неговите идеи като водач на Съюза на българските национални региони. Гледат ни в момента, пишат ни, така че